Сега ще ви покажа една много яка игра, която се казва BG Mafia. Влизаме ето тук в Mozilla. Пишеме bgmafia.com и влизаме. Извинете само. Забрал съм да изляза. Отново влизаме BG Mafia. На вас няма да ви прави такива проблеми. Ето, тук виждаме регистрация. Става много лесно и много бързо. Потребителското име, паролата и имейла. Но понеже не може да акаунтваме, затова няма как да се направя нова регистрация. Ще покажа от моята. Задължително имейлът да работите с него, защото той е важен, когато си загубите паролата и искате да ви я върнат. Ето, логваме. Тук отначало е вашата улица. Има обекти на нея, отначало са само няколко. И за да дигаме респект, сила, интелект, сексапил и да вземаме пари и да сдигаме съответно атаката, трябва тези обекти да правим престъпления с тях. Ето, например, даваме ограби. Успяхме. 4 долара дадени и 0,1 интелект, 0,1 сила и съответно ни дава и респект с това. Така, ето, тук имате своя живот, своята енергия, рискът, след 100 се влиза след определения риск се влиза в затвора. Отначало кръвта ви е 100, енергията също, токсикация имате тук, квест може да поемете. Казах ви вече за атаката. Да видим, има кредити тук да се зареждат, те се разменят за пари. Ето, давате 2,40, пращате SMS, получавате един код и съответно получавате код, пишете го тук и получавате 20 кредита. След това имаме гранати, зареждат се с 5 кредита, купувате 2 гранати. Имаме коли, оръжия и кучета. Ето тук може да ги екипираме, имаме специални предмети, имаме умения, може да си качваме уменията. Ето, виждате ги уменията, може да имаме по 2 специални предмета за всяко умение. Ето тук имаме град с казино, турнири, банка, участък, купци на глави, черен пазар. Ето, черния пазар се купуват повечето работи и се предават, например, кредити. Ето, тук цената на един кредит е 330 000. Може и вие да пуснете, като цъкнете на мои неща. Ето тук имаме кредити, давате какво количество искате да пуснете, каква цена и пускате. Така, има специални предмети да се купуват. Сега ще ви ги покажа. Ето, виждате колко са оръжия. Има и съответните картинки. Оръжия. Ето, виждате, от тук няма да можете да си ги позволите от начало толкова скъпи. Затова това са най-хубавите, но най-скъпите оръжия. Има най-слабото е джобно ножче, като за начало препоръчвам него да си купите, след като съберете малко пари. При кучетата и колите е също. По-скъпите са от начало и колите най-скъпите са от начало. Ето тук, като цъкнете на падащото прозорче, ще видите Skate Beetle, наредени са от слабост. Най-слабото, най-силното, за тези, които са без звездичка. Ето, ако виждате, ако има звездичка, значи са много силни. Има тук да се продават, извинете, курви, пиене и дрога. Вестникът, различни обяви, може да видите. Затворът на много интересно място. Тук попадате след като направите твърде голям риск. Класация, както във всяка игра. Заведения.
в заведенията влизаме, има много важни работи там. Едно от които е, ето например влизаме тук, едно от които е енергията. Ето виждаме тук скалата и съответно уиското ни дава 50 енергия и вие от началото ще имате 100. Пейте 2 уискита, хоп, за 2 пари и сте готови с пълна енергия и може да продължавате да изпълнявате престъпления. Тук има екстри, да си купувате по-късно. Имате тук много интересна информация за играта и въобще обяснения за играта, извинете ме. Много е добре. Ето тук съответно други въпроси. Факсът на играта. Приятелите, банда се създава или се включва в нея. Кутията съответно. Ето писъмца имате тук, може да пишете. Ето тук като цъкнем на 688 онлайн, ще видим всички онлайн. Да речем даваме на 13-та страница. Примерно. И виждаме, че тук има така под нашия респект. Ето аз съм 1 900 000. Виждаме някой, да речем ето. Виждаме го, решаваме, че той е слабичък и ще може да го набием, даваме нападни. Но той няма да може да го нападнем. Ето не може да го нападнеш, гангстера се е пребит, се е скрил. Когато има такова червено около него, значи той се е скрил и е пребит наскоро. Връщаме се пак назад. Така, друг гангстер, така стърсите гангстери над 100, след като станете около 100к, почвате да се биете и значи отначало да ви покажа кои са обектите, които трябва да биете. Ето, отначало почвате с пощальона на огърби, после ще промените на тази стрелкичка тук. Ще отидете на скейтърът, ще изпълнявате всичко с него. След това учителката, хулиганът и най-накрая бизнесменът и ролексът до 100 000 и нещо, да речем. И след това почвате да се биете и да изпълнявате квестове. Ето ги квестовете тук. Това е като начало. После започвайте да се развивате. Сайтът е bgmafia.com. Аз съм Радокс и ви пожелавам приятна игра. Благодаря ви.